В началото на предаването, уважаеми зрители, ви съобщихме за протеста пред Министерството на регионалното развитие и благоустройството, където се бяха събрали протестиращи срещу водният режим и искайки оставката на българското правителство. Протеста бе организиран от политическа партия Възраждане. Сега при мен е зам-председателят на партията, господин Николай Дренчев. Добър вечер! Добър вечер! Виждам ви, здрав сте. Нямате така поражения. Здрав съм, няма никакви поражения. По принцип, извънредно съм тук, тъй като трябваше да ви гостува нашия заместник-председател на Петър Петров. Господин Петров, да. Да, но той в момента е в Пето районно, където в качеството си на адвокат се разправя и се домогва за освобождаването на двама задържани протестиращи. А колко бяха протестиращите? Защото срещнах различни информации от 50, 100, 150, 200. Вие все пак като организатор? По моя опит над 1000. Без да преувеличавам не най-малко, над 1000 души имаше на протеста, който беше отначало пред Министерство на регионалното развитие, после се премести пред Министерския съвет. Да, появи се информация, че била счупена врата на Министерството от протестиращите. Да, има нещо такова наистина. Всъщност, ако трябва да обобщя с една дума днешния ден, това беше калинкаджийство. През цялото време виждахме неадекватни действия, както на Министерство на регионалното развитие, министърката, замминистри, въобще всякакви там чиновници, които се скриха и не пожелаха по никакъв начин да потушат напрежението. Напротив, изключително нагло и арогантно се държаха. И в следващият момент неадекватни действия на полицията, които провокираха това нещо и просто те... Ние виждаме кадри от този протест. Значи ситуацията... Сериозно напрежение. Ситуацията се разви последния начин. Първо имаше страшно малко полиция. Оказа се, че цялата полиция се е скрила вътре в министерството. А отвън имаше няколко човека, просто които тълпата, тъй като говорим за много хора, наистина много хора бяха, там пространството не е особено голямо, пресечката на улиците Дунав и Кирил и Методий. И де-факто се получи така, че малко по малко полицаите бяха изблъскани до самата врата. Те в един момент решиха да изблъскат тълпата, но те просто бяха няколко човека и това предизвика така тази блъсканица, просто защото те тръгнаха да правят нещо, което нямаше как да го направят. Имало е лютив спрей. Да, в един момент тълпата, която въобще нямаше желание да влиза и нямаше никаква необходимост да се влиза в министерството, разкъса кордона и ги раздели на отделни групи полицаи. Те се оплашиха от това нещо и в паниката си извадиха спрейовете и почнаха да пръскат. В резултат на това обгазиха и себе си, обгазиха и околните. Жени, възрастни хора. Просто беше една такава нелепа ситуация. Да, все пак не се ли притеснявате, че могат да ви обвинят, че те са нарушили обществения ред? Такива обвинения със сигурност ще има. Ние виждаме една огромен страх в областта. В последствие излязоха от самото министерство много полицаи. В последствие ние се преместихме пред Министерски съвет. Цялото движение беше отцепено. Целият квартал беше заварден и не се допускаха пешеходци. Тук виж някой да не реши да се присъедини към нас. И такива някакви нелепи действия, абсолютно неадекватни за една демократична държава. Полицаи, както пишат информационните агенции, с дръжка на знаме, от дръжка на знаме. За мен това беше изключително чудно, нали? Тъй като ние знаем правилата за провеждане на такива мероприятия. Ние нямаме метални дръжки на знамена. Тези, които имаме, са изключително леки. Нали? Те могат да се счупят по-скоро, ако удариш някого, отколкото да му причинят нещо.
Така че това не е сега. Ако някой подръчен предмет се е намерил там, но аз видях една полицайка, която се оплакваше, че е била бита, нали? Аз такова нещо не мога да видя и не мисля, че някой от нашите хора е направил. Той първо няма с какво да го направи и второ, абсолютно не е било. Между другото, един от най-пострадалите беше председателя на партията Костадин Костадинов, който вие знаете като един изключително умерен човек, който беше абсолютно брутално и директно напръскан в очите, лице в лице, напръскан с лютив спрей. И всъщност, сега си мисля, че беше голям късмет това, че той всъщност беше казал: хайде да изтеглим хората, нали? И след това го напръскаха. Ако го бяха напръскали преди това, нали, ескалацията щеше да продължи, а пък полицията беше твърде малко, за да се справи с 1000 души протестиращи. Вие организирахте този митинг. Спаси Перник, бяха ли с вас? Ами, вероятно имало хора от цялата страна, вероятно имало хора и от Перник, имаше синдикат защита. Ние го организирахме, ние подадохме заявлението. Причината да е пред МРБ, има една предистория, която ние писахме едно писмо на министър Аврамова. Те не ни отговориха, после искаха да се срещаме, после казаха: няма да се срещаме с вас, вие не сте никакви. И ето такива, просто гол след гол, автогол след автогол прави това правителство и просто трябва час по-скоро да си замине, защото наистина всеки ден то е вредно за родината и за държавата. То обезлюдява по безобразен начин, то ни отрови въздуха, то ни прахоса водата, в момента се готви да я концесионира и виждаме какво готвят с лева да направят. Въобще това е, трябва да си заминат в първия възможен момент. И ние протестите няма да ги спрем. Следващият протест на 29-ти от 11 часа пред Народното събрание. Тогава ще се гласува и вот на недоверие. Тогава има много сериозен протест на бизнеса против наредба 18, която вие знаете за касовите апарати. Днес говорихме. Там е също безумно калинкаджийство. Също не знаят какво правят. Също не знаят как го правят и защо го правят. През цялото време вменяват някакви задължения на народа. През цялото време някакви затруднения. Това наистина трябва час по-скоро да ги изметем. И аз призовавам всички, които ни гледат сега, просто на 29-ти, зарежете си всякаква работа, каквато имате, пуснете си отпуска, ако трябва, избягайте от работа, елате пред Народното събрание и дайте да ги изметем тези, защото вече не се търпят, в буквалния смисъл не се и дишат. Господин Терзийски, директорът на Националната полиция, каза, че протестът пред Министерския съвет е бил нерегламентиран, не сте имали разрешение за там. Да, така е. Това беше абсолютно спонтанно. Така просто народа се пред регионалното Министерство на регионалното развитие и благоустройство се премести нататък абсолютно спонтанно. Между другото, след като приключихме с протеста там, Костадин говори последно и, нали, пуснахме химна, разотидохме се, трябваше да се разотидем. Още един час хората стояха, хората не искаха да си тръгнат, хората искаха да се случи нещо, искаха да постигнем най-после това, за което се борим. Според информациите, 40 души са били обгазени. Възможно е. Предполагам, че 30 са протестиращи и поне 10 има полицаи, които станаха жертва на собственото си средство за защита. Но те, всъщност, те изпаднаха в паника и трябваше да предприемат някакви действия, просто за да се защитят, защото наистина бяха притиснати. Но те сами провокираха това нещо. Те застанаха много малко хора, в един момент тълпата ги разбута и ги разкъса и това беше очаквано следствие. Следващото е на 29-ти в сряда пред българския парламент. Аз сега ще помоля колегите да изпишат телефоните, да чуем какво мислят и зрителите за днешния протест. Ние говорихме много дълго за него, излъчвахме много кадри. Но ви благодаря, че все пак отделихте време да дойдете в нашото студио тази вечер. От първа ръка, от организаторите, да чуем те как виждат своето участие тук и кадрите, които показват колегите са от... Аз не знам дали ще успеят да покажат едни кадри как се задържа след края на протеста. Задържат един човек в...
Да, сега ще го излъчат колегите. Само секунда, да. Вие казвате за този арестувания младеж. Да, да. Значи случай е следният. След като се, да кажем, час след като се разотива се протеста вече, даден е края, хората стояха още известно време, после тръгнаха да се разотиват и на един от тротуарите по този брутален начин се нахвърлят полицаи върху него и го арестуват. Абсолютно без никаква необходимост да се правят такива драстични действия. Можеше абсолютно спокойно да му поискат личната карта и да го нали, съответно да го изведат като справка и това. Тук не говорим за никаква съпротива, за нищо. Просто блъскат човек на земята и се хвърлят по този начин върху му, извиват му ръцете, причиняват му болка. Ще има ли мярка за неотклонение? Ето да, този кадър, да. Да, това е просто безумие и абсолютно не е причинено с нищо. По никакъв начин не говорим за някаква съпротива. Това е в страни от митинга някъде. Това е на гърба на сградата на Народното събрание. Фактически от другата страна е бил митинга. Тук вече хората се разотиват. Те си избират някаква жертва според мен или не знам по каква причина. Но по каквато и да е причина... Какво ви отговориха от МРРБ? Нищо не са ни отговорили. В МРРБ, значи, ние днес изпратихме двама души, които поискаха някой да дойде и да каже какво е положението в страната. Ние сме им изпратили едно писмо. Там въпросите са съвсем елементарни, рутинни и така. Портиера не посмя да се обади на никого. Казва, министърката я няма, не мога, аз не мога да ги безпокоя. Казваме, добре, има експерти, има там началници на отдели, има... кажете на пиара да дойде и да каже какво добре, е... Добре, да. Каква е вашата равносметка от днешния ден? На народа му кипна, на народа му писна и това му личи. Аз считам, че дните на правителството са преброени, защото наистина вече не се търпи. 02-91-444-33-37. Сега да чуем какво мислят зрителите. Добър вечер! Ало, добър вечер! Слушам ви. Обаждам се от Шотландия, казвам се Антон Пашот. Това, което става в България днес и от една година насам е пълен абсурд. Живееме в абсурдистан. Господин Борисов трябва да си подаде оставката, защото той е абсолютен престъпник. Казвам го в ефир и мога да остана с лицето си. Човек, който е бивша мутра на ИПОН, собственик на ИПОН, на бившите ВИСАДЖИ и СИКАДЖИ, да ни управлява държавата, е пълен абсурд. Вие откъде се обаждате? Обаждам се от Шотландия, град Дънди, Шотландия. Там ли ни гледате? Да, в момента даже съм ви пуснал онлайн. Постоянно ви гледам телевизията Евроком. Шапка ви свалям на единствената истинска българска телевизия, която е честна. Шапка ви свалям. Благодаря ви много, господине. Обаждайте се и по други поводи. Виждате подкрепа от нашите българи, които работят в Шотландия. В момента се обади от там нашия зрител. Благодаря ви още веднъж. Добър вечер. Добър вечер. Ало. Няма да стане тази връзка. Получават се такива неща често в предаванията. Но... Чудесно е всъщност много хора, които живеят в чужбина. Те гледат какво става в България, интересуват се какво става в България. И наистина те обичат България и мечтаят да се върнат в България. И наистина се надявам, че в момента, в който това правителство си отиде и средата за бизнес и въобще за живот престане да бъде толкова токсична, наистина се надявам, че много хора биха намерили пътя обратно. Това е хубаво, това, но лошо е да няма такива ексцесии, както днес. Прейове, арестувани хора, може би ескалират по някакъв начин вече и нервите не издържат. Значи, вижте, това е една абсолютна дреболия. Нашият най-голяма драма като народ е, че ние сме обезлюдени, откакто Бойко Борисов управлява държавата, сме загубили повече хора, отколкото във всички войни за национално освобождение, които имаме. Ние сме по-страшно обезлюдени, отколкото Сирия, която воюва срещу ИДИЛ и срещу там всякакви главорези.
Тоест, това, че няколко души са напръскани с лотив спрей и че има двама-трима задържани, които без съмнение ще ги пуснат, защото няма някакви обвинения или че някой полицай е получил някаква синина, това са толкова нищожни, толкова дребни неща на фона на това, че България е убивана, сега ще ви че кажа... просто нищо няма. И след два дни да се повтори същото и пак да ни пръскат с спрей, да ни бият с палки и каквото и да правят, ние сме тръгнали България да спасяваме. Вие знаете, аз съм офицер от армията, аз съм се клял, че ще я пазя и от външен враг, и от вътрешен враг. Да. Нали, това, че ще ме ударят с палка или че ще ме напръскат с спрей, не е нещо, което би ме разколебало да изляза и да кажа какво мисля за това управление. Да, има производство за умишлено причиняване на лека телесна повреда, чета ви новината, на полицейски орган при изпълнение на службата. Задържани са двама от протестиращите, на които е образувано това производство. Да видим как ще се развие. Вие имате там адвокат. Благодаря. Добър вечер. Ало, добър вечер, господин Колев. Слушам ви. Преди малко се обади някакъв комунист, който толкова беше се оплашил, че отишъл чак в Шотландия. Ми като си толкова еркек бе, комуняко, що не се върнеш в България да говориш при Бойко Борисов? Ами си отишъл чак в Шотландия да говориш и да даваш ръкъл на хората. А специално този бивши офицер, който сте поканили, и специално митинга, който Костадин Костадинов го направи, ами, вие провокирате полиция, искате да влезете в министерството. Еми, министърката я няма. Как ще влезете тогава? Вие на сила искате да влезете и искате да ви гават с перце. Еми, няма да ви гават, ще ви бият. Костадин Костадинов, с какви пари прави митинга? Възраждане партията. С какви? С руски пари, с комунистически. Ми той е едно комунист. Да, добре. Какво ми се хилиш, бе, господин офицер? Вие ли ще спасявате България? Вие ли благодаря. Комунистите ли, бе? Ми вие да. Ще закопате. Като свалите правителството, кой ще дойде? Кака Корнелия ли ще дойде? Корнелия Нинова ли ще дойде на вас? Ми вие напълно ще я засипете тогава България. С кой ще замените правителството? Айде кажете. Не се смейте ми, кажете с кой? С Костадин Костадинов? Веднага ви отговарям. Нека да ви, отговори господин Дренчев, господин. Нека да ви отговори. Ще да. Направим избори. Добре. Кой ще дойде? Пак ГЕРБ на вас. Добре. Само правите провокации. Това сте вие възраждане. Господин Дренчев, кажете, да. Вие сте една патерица на БСП. Да, всъщност... Трябваше още да ви бият. Дали може да... Да, не говорете, да. Колеги. Да. Не мога да се съглася, че комунистите са виновни. Те вече от много години не са в... не управляват. И с най-вероятно човекът, който е отишъл в Шотландия, не е отишъл там за това, че комунистите са го изгонили. Напротив, управлението, което е тук, което е изключително токсично, това е, което прогонва страшно много хора от страната. Разбира се, в момента, в който падне правителството на ГЕРБ и патриотите, не трябва да ги забравяме, защото те са много солидна съставка в това управление, трябва да дойдат хора, които са национално отговорни. Със сигурност, аз имаме ли, вярвам, колеги, да. Вярвам, че това ще бъде и възраждане. Имаме ли време за още един зрител? Добре. Добър вечер. Ало? Прекъсват. Ало? Да, слушам ви, господине. Добър вечер, господин Колин, за много години. Благодаря. Аврам Аврамов от Пловдив. Кажете, господин Аврамов. Искам да попитам вашия гост в сряда с какво да дойда. С умряла риба от река Марица, с умряло прасе, с умряло овца, с какво да дойда? С какво да ги замерили тези никоти? Там има едни острови стихи от тях. Най-позорното е да тъпие с умряло прасе. Другади в Иран ги бият с обувки. Ето за мен с обувки е много унизително. Аз мисля, че като един пловдивчанин протестираш, най-удачно с умряла риба от Марица. Хубав ден ви желая, следващи ми дойда. И много се радвам, че той народ вече се събуди. Не можем. Тези николници просто не могат да бъдат повече търтани. А там в тъвкерчето на Дякона Левски на 7 места пише смърт. Не съд, не оставка, пише смърт.
Благодаря ви, господин Аврамов. Благодаря ви, просто нямаме време вече. Благодаря, господин Дренчев, кратък коментар. Телом и духом да идва, с каквото и да дойде, с ръце в джобовете, няма значение. Трябва да се съберем, трябва категорично да заявим, че повече това няма да го търпим. И наистина, миналото ни може да е славно, може да има спорни моменти в него, но бъдещето е в нашите ръце, зависи само от нас и ние сме отговорни пред децата си, не трябва да им оставяме дългове, не трябва да им оставяме една кочина, една кулака, в която са превърнали България, напротив, трябва да им оставим една цветуща, прекрасна родина. Така че на 29-ти, 11 часа, пред Народното събрание. И с това завършва днешното издание на предаването. Ще видим неблагоприятните дни, прогнозата за следващите няколко и снежната покривка в българските планини. Лека и спокойна вечер!